Откровение, 12 глава. И голямо знамение се яви на небето. Жена, облечена със слънцето, с луната под нозети и на главата и венец от 12 звезди. Тя бе непразна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. И яви се друго знамение на небето, и ето голям червен змей, който имаше 7 глави и 10 рога, и на главите му 7 корони. И опашката му, като завлече една трета от небесните звезди, хвърли ги на земята, и змеят застана пред жената, която щеше да роди, за да изяде чадото и щом роди. И тя роди мъжко дете, което ще управлява всички народи с железен жезъл. И нейното чадо бе грабното и занесено при Бога и при Неговия престол. И жената побягна в пустинята, където имаше място, приготвено от Бога, за да я хранят там 1260 дни. И стана война на небесата. Михаил и неговите ангели воюваха против змея, и змеят воюваше заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери място, вече място за тях на небето. И беше свален големият змей, онази старовременна змия, която се нарича дявол и сатана, който мами цялата вселена. Свален беше на земята, свалени бяха и ангелите му заедно с него. И чух силен глас на небесата, който казваше: «Сега дойде спасението, силата и царството на нашия Бог и властта на Неговия помазаник, защото беше свален клеветникът на нашите братя, който ги клевети ден и нощ пред нашия Бог. А те го победиха чрез кръвта на Агнето и чрез словото на своето свидетелстване, защото не обичаха живота си и до толкова, че да бягат от смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които живеете в тях, но горко на вас, земя и море, защото дяволът слезе у вас много разярен, понеже знае, че му остава малко време. И като видя змеят, че беше свален на земята, той започна да преследва жената, която бе родила мъжкото дете. И дадоха се на жената двете крила на голям орел, за да отлети на мястото си в пустинята, там, където я хранят за време, времена и половин време, скрита от лицето на змея. И змеят изпусна след жената от устата си вода, като река, за да я завлече реката. Но земята помогна на жената, защото земята отвори устата си и погълна реката, която змеят беше изпуснал от устата си. Тогава змеят се разяри против жената и отиде да воюва против останалите от нейното потомство, които пазят Божиите заповеди и държат свидетелството за Исуса».